Чакай. Здравейте, YouTube потребители! Аз съм Николай Добрев. Сега снима Георги Гацов, а това е Александър Гацов, който няма да участва във всички предизвикателства. Добре, ето да оставим камерата. Да го режем. Добре, оставяме. Не, няма смисъл го режем, нали оставяме камерата. Ето тук сме подготвили телефон, от който ще четем въпроси от Facebook, Twitter, YouTube, VBox и такива и темпловите сайтове. Сега да проверим. За истината или се осмеляваш. Другото, което искам да кажа, моля, абонирайте се за каналите ни, харесвайте клиповете. И коментирайте, мадафака. Другото, което е, ще качваме, скоро ще качим Омегля епизод 1. По принцип, да, това е моят втори канал, който е общо с този на Николай Добрев. Александър Гацов да не се прави на шут. Добре, да започваме. Нади Пенкова казва да имитираме Криско. Чакай. Вземи шапката. Вземи шапката. Давайте само две. Dance, motherfucker, dance, motherfucker, ще е балвката рака. Dance, motherfucker, било, какво било, края на работното време е дошъл. И после. Мама, му стара заеби. Dance, motherfucker, dance, motherfucker. Добре. Ами ти? Аз се като антурака, брат. Време е за следващото. Така, от Фейсбук. От Александър Гацов ни предизвиква да вземем сол и лед и да ги държим в ръката си една минута. Добре, ще направя кратка пауза, за да вземем лед. И сол и лед кратката пауза. Не, аз да се направим, че съм. Добре, дай. Аре бе, нищо не стане. Александър, почна ли да снима? Да! Добре, дай с ръката. Нищо не стане. Добре, взимай просто ледче. Аре, добре. О, добре, ще сипа. Сипвай. Предупредил съм ви. Добре, започваме. Стискаме го. Снимаш? Да, то снима. Гори! Наистина гори! Сериозно! Гори! 17. Може да се пусне когато си искате. Аз ще издържа. Фак. Get wrecked. Топа си сипа още. Ох, тъпак. Гадост. Ето. Една минута изтече. Нищо, аз искам. Фак. Скивай. Брутали. Да, виж. Ужасно е. Виж ми ръката. Не го правете вкъщи. Моля ви, погледнете каква рана се получава от това. Ние ще свърлим леда през терасата. Имам и аз след. И аз имам рани. Това болеше. Не стигна до колата за Бога. Добре. Хора, сега ще следващото предизвикателство. Значи, Надя Наскова пита: имате ли задници? Не, банани! Това не е задник! Аз нямам задник. Айде да видим! Следващото е предизвикателство. Имитирайте Star Wars. Добре? Добре. Взимаме бухалките. Разбиваме камерата, да разбиеме камерата. Добре, край на предизвикателството. Въпрос. Андрея Пенкова пита: имате ли си гадже? Не. Скъсахме. Не, и не искам. В момента е в гардероба и казва: пусни ме, майка ти мръсна. Каза Кристиан Танев. Малко по-късно. Добре, сега е време за въпроси от Twitter. Казах въпроси от Twitter. Добре, въпроси от Twitter. Чакайте, само да ви покажа
жената как седи вътре и вика: пуснете ме, мамка му стара. Отваряй. Оф, чакай, не се вижда. Чакай малко да пусна лампата малко. Не те пускам, бе, грозна жено! Добре, дами и господа, това беше, видяхте, затворената жена. Добре, въпроси. Въпроси от Twitter! Окей. Предизвикателство. Имитирайте Цуро. Аз си мия зъбките. Зъбки, жъбки, жъбките.